И така, заради потребителя на VBOX на Unique TV, това е най-новата интродукция зад кадър и в нея ще показвам, че няма перфектни неща и че за всяко красиво или колкото и хубаво нещо да има, си има някакъв проблем или нещо, което не сте очаквали. Но първо да си разясним някои неща. Първото от тях е, че чрез тези очила не искам да копирам другите влогове. Но първо искам да поразкраси, така да се каже малко влоговете, да станат по-хубави, да кажем. Второто е, че ако искате да гледате останалите ми клипове, можете да ме потърсите в VBOX или Unique TV 96 или пък във Facebook на фен страницата ми или Unique TV. И така, сега ще ви обясня за какво ще стане въпрос в Unique TV зад кадър. И така, потребителя ми VBOX, ще ви разкажа по-подробно за какво стана въпрос в моята нова продукция зад кадър. И както ви казах по-рано, няма перфектни неща на този свят и дори за цяло красиво хубаво нещо има по някакъв проблем за нещо, което не знаете. И първият пример, който ще ви дам за това, е една реклама на Хенди. Но нека да видим заедно. Добре дошли в стаята на Хенди, където кризата се самопокани. Здравей, Кризо. Здравей. Ма ти мъж ли си? Се тая, брат. Добре, защо ни правиш лошо, не мога да разбера. Шот не ме кефите. Ма не ви прави и лошо, що постоянно ви нося ефтини неща. Ето. Дами и господа, несветеща Nokia. Благодарение на мен кризата Nokia C3 за 50 стотинки на месец. С Wi-Fi, QWERTY клавиатура и социални мрежи. Хенди основен партньор на MTEL. И така, както видяхме от рекламата, този телефон се продава за по 50 стотинки месец, но, драги потребители на VBOX, не се заблуждайте от това, защото за тази хубава и красива цена от 50 стотинки на месец се крие една още по-красива абонаментна програма, в която се плащат по 50 лева на месец с абонаментен план за около 1 или 2 години. Което значи, че първите, които ще дадете, да вземете телефон за по 50 стотинки на месец, ще ви влязат може би 2 пъти по-скъпо, отколкото е самия телефон. Но оставам последната преценка на вас и нека сега се насладим на още един хубав пример на този път на един друг мобилен оператор. Да. Хайде, чао. Ще се видим до вечера. Теси, какво е това? Моят нов смартфон. Global Q3. Не имах предвид. Пълен е с всевъзможни екстри. И е почти без пари. Знаеш как е, когато IQ-то ти е на трета. Да. Нали? А как мислиш? Подхожда ли на обувките ми? Бъди смарт. Вземи Global Q3 само за 50 стотинки на месец с програма на Global. И така, както видяхме тази реклама на Global, отново тук се продава телефон за по 50 стотинки месец отново, който е доста хубав, с Android OS, 32 мегапиксела камера и 2 GB така се памет. Но ето отново ловката. Тук също трябва да се плаща един доста обнадеждаващ абонаментен план от Global, който е отново с 50 лева на месец, освен тези 50 стотинки миниатюрни, които трябва да плащате. И така, моят съвет към вас, потребители на VBOX, е, че ако искате да си купувате някакъв телефон, по-добре отидете директно в магазина на мобилният оператор, с който искате да закупите телефона, защото в интернет сайтовете никаква информацията не е пълна и може да се объркате. И така, сега ще ви кажа и другата част от тази моя нова продукция зад кадър, и тя е, че във всеки епизод, както и в този първи епизод, ще задавам по един въпрос и след като във всеки следващ епизод ще задам по един нов въпрос и ще чета коментарите от стария епизод. И въпросът ми днес е: кое повече харесвате? X-Factor или Гласът на България? И така, очаквам отговорите ви. И това е краят на този първи епизод на Unique TV зад кадър. Надявам се да ви хареса и довиждане от мен, Unique.